Окей, Нигас. Вчера направих по принцип трейд рекап, обаче шибани YouTube иска да си верифицирам телефонния номер, обаче аз явно съм верифицирал вече два акаунта с него и не мога с моя номер. И лоуки не мога да качам повече смисъл клип, който е по-дълъг от 15 минути. А клипа беше 30 и просто си япвах и беше окей клипа. Anyway, Нига дори не си спомням как го взех това трейд вече. Не, бавам се. Значи, basically, преди маркета Open Sweep, това означава, че ще трябва самия move да се продължи. Basically е това. Очевидно, след като е свипнал някакви ликвидитита, е брейкнал structure нагоре с този кендъл. Да, с този кендъл е брейкнал, бам, ретрейс на Fair Value Gap. Една минута. Оп. И на Break of Structure Entry, което направих ентрито ми тук. И basically на това low и таргетнах това. Така. Тук някъде стигна до 1:1, мисля, и взех половината от позицията ми, тук някъде, не съм много сигурен къде, обаче взех половината от позицията ми, за да нямам риск, и ето тук вече махнах целият трейд, защото много време отне, на мен ми трябва 1 часов кендъл, не ми трябват 8 часови кендъл, в смисъл 8, 4, nevermind, схванахте, не ми трябва повече от 1 час кендъл, по принцип. И obviously е повече от 1 час. Мисля, това вече трябваше да ми е сета. Та... Горе-долу ето тук някъде го махнах и по-натам през деня, вечерта вече, стигна по-нагоре, обаче нали сме петък, бяхме петък, сега съм неделя аз, вие сте в... не знам кога сте вие, няма много значение. Обаче цялото нещо е това. Сега да, 100, дали се вижда? Сигурно не. Си намаля камерката. 100, easy, на 1% отгоре съм. Можеше на повече, обаче реших да дерискна, защото не е баш хубав sweep, нали, не е било на Market Open Sweep, Break of Structure 5 минути, Fair Value Gap или някакви такива тъшаци, след това една минута брейк, не е било нещо такова, не е било перфектно entry, затова дерискнах сета. Важното е, че имам 1% отгоре. Окей? И basically не ми е това реалното време. Това е UTC плюс 0. И май сме плюс 3. Нещо такова. Не съм много сигурен. Сета. Та basically това. Това ми беше трейда. Great success. И съм измислил нещо, защото US30 е стигнало до там, до където исках да стигна на US100, обаче US100 не стигна, нито пък US500.
Така че има голяма възможност на телефона ми да пускам евентуално някой друг трейд на US3 на US30, защото basically се движи по подобен начин. Тук реално също има Fair Value Gap, един и същи трейд. ФВГ, сега ще видим. Това е 30, ФВГ отива долу и ето тук ти е Break of Structure. Мисля, да. Така че Low-key Long John Silver Lower Boom Bam Хитва Basically И като цяло price action е малко по-клин. В смисъл, виж това, някакси, в смисъл, по-клин. На миналия Market Open си пролича, че е по-клин. По принцип. То си личи и тук. Окей. Тук има свети. Това и това. Оп. Това и това. Оп. SMT. Ама реално може да се ползва за SMT-та, може да се ползва за путки майни, за всичко може да се ползва. Така че ще почна да трейдвам US30 също. И ще трябва от телефона, защото го няма в Match Trader, го няма US30. Гледа го. US3. Няма ги тези тъшаци. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Basically да. Няма. Това е реално трейда ми. Колко са? 8 минути, добре. Това е реално трейда ми, така че не е баш перфектен, затова ги рискнах. За петък е това. Другата седмица ще мога само сряда и четвъртък да трейдвам. Basically. Anyway. Чао, нигъс, до другия трейд рекап.